Това е KSI, който беше някакъв известен музикант, нещо такова, рапърски певец. Аз сега не ги знам, не ги гледам, така че не го знам. Но въпросът е, че той загуби няколко милиона в крипто от Тера и пусна един Twitter thread, който го бяхме покрили и в който говорихме за таковата, който бяхме говорили за как, нали, той какво научил, общо стандартите чета. Не дай да инвестираш повече, отколкото можеш да сложиш, загубиш. Не дай да инвестираш само в един проект, диверсифицирай. Нали, говорихме ги тия неща, знаем ги и съм ги коментирал не веднъж. 50% биткоин, 30% етер, 20% ауткоини. Ако ти пъмпнат ауткоините, тогава може ауткоините от 20% да станат примерно 50% на 60%. В момента, в който стане това нещо, значи е време за диверсификация. Значи почва да диверсификираш. Нали? Елементарни са нещата, но хората, фомото ги тресе, инвестират твърде много пари, които могат да си позволят да губят в един проект, стават зависими от този проект. Този проект, ако гръмне, си губят парите. Не казвам, че гръмнат проект всеки ден, ама казвам, че просто не се заслужава. Заради това напълне майде много набързо да мина. Ако някой иска да диверсифицира от себе си, ето тук имаме бутон фонд криптореволюция. Тук долу има, линка е долу в описанието, разбира се. Има една форма, в която можете да направите запитване, ако искате да инвестирате през фонда. Минимум трябва 20 000 долара, 20 000 лева вид на USDT да се инвестира. 2 години е времето на договор, в който парите са заключени, за да може да се менеджират от фонда. 20% е таксата от печалбите. Ако фонда не реализира печалба, никакви пари не задържа. Ако реализира примерно 3x печалба, задържа 20% от тия 3x и така нататък. Като фонда се занимава с избиране от кони, в които да се инвестира, кога се купува, кога се продава. Малко по-рано говорихме за Алеша алгоритъма. Най-елементарният начин, кога да се решава, се продава отново. Не трябва на сляпо да се вярва. Трябва по друг начин, нали, малко човек да помисли, да има глава на раменете и така нататък. Но няколко се чувства твърде спекулативен, твърде емоционален, твърде влиза в ауткоини с 100% от портфолиото. Може би не е лоша идея да диверсифицира сам от себе си, да се намали риска сам за себе си, като отдели процент от портфолиото на страни, другаде. И да знае, това там, все едно, не го пипам, не го мисля, след 2 години, тогава, нали, ще получа такова, обратно, нали, това, което съм инвестирал и докъдето той е стигнал. Който разбрал, разбрал. Та. Дайте да видим KSI, дет направи тая грешка, как гледа сега нещата. I thought you were financially stable. Мислих, че си финансово стабилен и това е от, нали, от, как се казваше това, бе? Как се казваше тази игра? А не, тази игра ми е това. От какви бяха там, какви игри бяха? Squid Game, Squid Game. И, нали, виждаме терата. Hello. Look, we never even made 4,400. It never even got there. I mean, тоест гледа графиката и почва спори за това, че цената не стига от 4000. А то просто е някаква друга криптовалута на снимката и сложи, нали, луната, на луната таковата, на луната логото. И, нали, просто то не е фактуално. То е меме, то е шега. Should we look at how depressing it is? Jesus. И вика да видим как е цената. Jesus Christ. 0,000. Fucking Christ. Oh my god, my 2.8 million. Моите 2,8 милиона. Ами така е. Като имаш 2,8 милиона, като ще те заболи, ако ги загубиш. Защо ти стоят в някакъв ауткоин? Защо? Защо? Диверсифицирай. Oh my god. What the fuck all? Bro, it's less than a penny. Ето под 1 цент вече струва. В физическа болка е човека. Наистина в физическа болка е, го съжалявам. Аз се смея. Защото е смешно, смисъл, как да кажа, не е смешно, човека го боли, смешно е, нали, как да кажа, погледнато отстрани, нали, реакцията и така нататък, ама реално, нищо смешно няма в ситуацията, някакъв ужас е, толкова много хора загубиха толкова много пари, някакъв ужас. И какъв е извода? И той човек се оказа, не дей да инвестираш твърде много в един ауткоин, толкова елементарно, вече 2 години под трет повтаряме ние същите неща. 50% в биткоин, 30% в етер, 20% в ауткоини. Когато почне мечия пазар, грешка е си в ауткоини, защото те ще дъмпят много яко. Ставаш по-голям биткоин макси, увеличаваш го 50% на 60, 70, 80% при нужда. Етера го смаляваш.
и с времето вече започваш да прехвърляш капитал от биткоин в другото. Както прием по време на bull market, по време на аутсезон, прехвърляме от ауткоини къмто биткоин, за да заключим печалби, в сатоща. И после, когато започнем вече пазар, се стопяват аутовете, примерно ти си ги свалил от 20% скачили на 60, панали са обратно на 20, защото си заключил печалби, след това примерно започват да се стопят надолу. И в момента, когато започват да се стопят надолу, изчакваш в момента, в който си кажеш, окей, време вече прехвърлям обратно в тия ауткоини или в нови ауткоини почваш да прехвърляш сатоща. Това е азарта, винаги гледам цените на ауткоините в сатоща. Дел в долари, не знам какви са цените в долари, в сатоща ме интересуват какви са цените. Депрешън, бро! О, гад! I'm alright now. След толкова много викове и вика, окей съм, окей съм, това се случи. Окей съм. Why did I do this to myself? I've reminded myself! Oh, shit! Защо се го причиних? Да си да помня за ситуацията. Ужас, така, ужас. Хем е смешно, хем да се смееш или да плачеш. Заради това съм реагирал с кер, не с ха-ха-ха, защото... Мъка! Човешка мъка! Лични... Кака, човек се учи докато е жив и този човек е платил доста скъп урок. Това е. И много други са платили доста скъп урок.